Господи, слава да бъде на името Ти, събрани сме в Твоето свято име. Господи Исусе Христе, вярваме, че и Ти си посред нас. Да, Господи. Помилвай ни, прости ни греховете, каквото сме съгрешили, с думи, мисли и дела, волно и неволно, съзнателно и несъзнателно, бъди милостив към нас грешните, прости греховете ни, Господи, слава да бъде на Ти. Молим и Те, Отче, святи и праведни, Творец и Господарю на Вселената, погледни на нас през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус и помилвай ни и благослови ни. Душе святи, молим и Те, бъди между нас сега, насърчавай ни. Молим и Те, Исусе, подари ни Твоята благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене и благодат за слушане. И най-вече ни давай благодат за изпълняване на Твоето Слово, за да не бъдем като забравливите слушатели, защото не слушателите, не говорителите, изпълнителите на Твоето Слово ще бъдат с Тебе и при Тебе. Затова ни помагай, Господи, всеки ден и всеки час. Помагай ни, изобличавай ни, поправяй ни, насърчавай ни. И изцерявай ни, Господи, слава да бъде на името Ти. Благослови всички наши брати и сестри, да, роднини, брат Панчо и рода му, брат Тодор, ти, и неговия дом и род, сестра Гинка, нейната снаха, двамата и внуци и съпругата на единия внук на Божидар. И те молим и за Димитър и на него, да му подариш другарка, а сестра Гинка и цели краката й. Молим те за брат Васил и за сировете му, за Иво, за Антуанет, помилвай ги, за снаха й, Светелина, за внучата им, за сестра Цецка и цели им дом и род. Молим те, Господи, за Владимир и неговия дом, за брат Кирил, за съпругата му и другия му син. Молим те за стара Верка и нейния дом. Благослови Симеон, благослови сестра Първолета и нейния син Димитър. Господи, помилвай ги, пази ги от коронавирус. Благослови брат Панталей, неговия син, днес има рожден ден Христо. Благослови го, Господи, и най-вече опази го от суетата, от лъжата, от измамите, от лобките на Сатана. Опази го, Господи, да бъде в Тебе и при Тебе. Придавай му вяра. Моля Те за Тебе, нужка, укрепи здравето и силите. Молим Те за тия болни, които са в тежко състояние, за тия, които ме помолиха преди малко. Да се молим и брат Станко, сестра Валя и братите и сестрите в Дупница, Господи. Молим Те за брат Петко в Англия, за баща му. Вълко и за съпругата му на Вълко и за сестрата на брат Петко. Все още краката й се отекли. Операцията е минала сполучливо, но ние Те молим за пълно изцеление. И на майка му, и на сестра му, Господи, и на него самия укрепи здравето и силите му. Мило за сестра Петка, от Добрич и Цария и помилвай я. Милост, Господи. За пол. Пол на пол. Молим да, за пол, Господи, и цери го. Неговата съпруга е по-добре, братовчетката на сестра Розалия. Помилвай ги и всички други, които са болни от коронавирус. И цери ги помилвай за Милчо в Австрия, и цери го от коронавируса, и цери го от паника, таката, оплашил се е много. Смири се над него, също те молим и, Господи, за всички Твои люди, молим и Те за Мариан, от Велико Търново, за Теодора и Мариана, незрящите, помилвай ги и промисли за тях. Господи, помилвай ги, слава да бъде на името Ти. Майката на Елия ще обадим. Молим Те за Людмила, Господи,
И за момчел, който пък е в Пирогов, в тежко състояние, помогни му да излезе от това състояние и на момчел, и на Людмила. Алелуя. Благословила и Елия, и Антонио, и Теодор. Да, Господи. Помилвай всички други Твои люди, Господи, особено тия, които са попаднали в тия заболявания, грипни заболявания, бронхоплемони. Пади милостив, Господи, благослови нашите брати и сестри. И сега те молиме, Исусе, Сине Давидов, помилвай ни, благослови ни и ни подари мир и спокойствие и ни дай Твоята благодат в това събрание. Благослови брат Панталей да се моли и той с помазание, употребявай го както на Тебе угодно, моля Ти за брат Димчо. Алелуя. Господи, той сега пред едно изпитание, помогли му да бъде твърд, да не се съглазява с другите шофьори, да устои, макар и да загуби, но да устои до край. Благослови него, Гергана, благодари ми Ти за подобрението на Неделин, моля Ти за изцерението на Ваня, благослови, докарай Димитър до покаяние, благослови и моята сестра, мир и радост дави душата й. Господи, помилвай ни с нас и в нас остани души святи и слава, чест и поклон на името Ти, свята Тройце. Амин. За малкия Христо, над Ти виждам двойка фигуристи. Какво? Фигурно пързарят. Фигурно пързарят. Танцуват. Ами пързарят го, кажи му, пързарят. Приятелите му го пързарят. Приятелите му го пързарят. Пързарят. Може ли да изпее една песничка духовна, където е пеят в тако, където беше свещеник на Садово, като свърши литургията и така свържа с тая песен, мога ли да изпея? Какво ли те разбира? Да изпея една песен. Духовна. А, като свърши, която... Добре, няма проблем. Или сега. Или сега, шо сега. Сега ли искам да имам добре? Сега, няма проблем. Ела тук насам, ела тук. Ела тук, да се чува. Тук смирено в този Божи храм, Теб се моля, Боже, пред Свети Отар, укрепи ми Ти душата, чуй ми, Боже, Ти молбата, с радост вечна надари ми Ти, изпълни ми, Боже, с Твоя Дух Свети, в живота да успея, Те хваление Боже, аз да пея. И когато наближи часът, да застана Боже, аз пред Твоя съд. Милостив към мене Ти бъди и от вечна мъка ме освободи. Е, така свърша литургията в църквата при Татко, където беше. Къде е това? В Садово, в Пловдивско. Пловдивско. Да, много аз съм е чувал от Пловдивчани. Е, да, е, да. Там, той край, да, този да, край. В Пловдивска, една църква, да. Тук дойдоха цял хор. В Бистрица на Гергьон. Да. И я изпеях. Да. Така мелодията от там. А няма и в писнарките. Няма. Но е много хубаво. Много ми харесва. Преди да почнем да засвидетелствам, благодаря на Бога, че ме. Че вчера ми опази, аз ще продължи ми живота. Минах с нощите, минах покрай нещо като инфаркт. Бях се изпуснал и нервите. Нещо жена ми напираше да. Нещо бързо да свърша, как бях се изпих на един дъх, една чаша вода и като станах нещо, не мога да го опиша какво беше, колапс ли беше или прединфарктно състояние. Благодаря на Бога, пулс и така беше. Благодаря на Бога, че се... нали, също време, но изповядвам, че в такова състояние човек не, най-малко беше подходящ момента да преминавам.
Не се съгласява с вражеските сили. Да. Защото и полка, и подеш, или нещо друго иска да те накара да се предадеш. Да се предава. Не, не, възпротивих се, напротив, напротив станах и просто почнах. Борех се обаче, борех се, почнах да дишам дълбоко. Можем ли да първа песен да... Първа песен? Да. Ще отвори вратата на Сиона вратата там, дето радостно душата чака тебе твоя храм. Облачено място е
166. Колко драгоцен приятел, колко силе наши спас, греховете ни от тема, носи всяка скръп за нас. Питам, благодати дава,
79. Да. Тари, душо моя. Да. Тари, о душо моя, и викни към Господа.
тъй стойте твърдо в свободата, която Христос ни дарува, и не се подлагайте пак под робско иго. Ето аз, Павел, ви казвам, ако се обрязвате, Христос нищо няма да ви ползва. Свидетелствам пак на всеки човек, който се обрязва, че той е длъжен да изпълни целия закон. Вие, които искате да се оправдавате със закона, отметнахте се от Христа, отпаднахте от благодата. А ние се надяваме и очакваме оправданието от вяра чрез Духа, защото Христа Исуса нито обрязването има сила, нито необрязването, но вярата, която действа чрез любов. Вие отивахте добре. Кой ви спря да се не покорявате на истината? Това придумване не е от Онова, който ви призовава. Малко квас закваса цялото тяло, цялото тесто. Аз имам вяра у вас чрез Господа, че вие не ще мислите инак, а оня, който ви смущава, който и да е той, ще претърпи осъда. И за какво още ме гонят, братя, ако аз и сега проповядвам обрязване? Тогава би се прекратила съблазънта от кръста. О, да бяха отсечени ония, които ви размиряват. Към свобода сте призвани вие, братя, само че свободата ви да не служи като повод да угаждате на плата, но с любов да услужвате един другиму. Защото целият закон се изпълнява в тая дума, именно в възлюби ближния си, както себе си. Ако пък едни други се гризете и се ядете, пазете се да се не изтребите един други. Аз казвам, живейте духом и не ще изпълнявате прищепките на плата, защото плата желае противното на духа, а духът противното на плата. Те се противят един другиму, за да не правите онова, що бихте пожелали. Ако се водите по дух, вие не сте под закон. Делата на плата са известни. Те са прелюбодейство, блудство, нечистота, разпътство, идолослужения, магии, вражди, свади, ревнования, гняв, разпри, разногласия, съблазни, ереси, завист, убийства, пиянства, срамни гущавки и други такива. Отнапред ви казвам, както и попреди ви казах, че които вършат това, няма да насладят Царството Божие. А плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вяра, кротост, въздържание. Против такива няма закон. Ония пък, които са Христови, разпнали са плътта си с страстите и походи. Ако живеем духом, по дух сме длъжни да постъпваме. Да не бъдем пустословни едни други, да се не дразним един другиму, да си не завиждаме. Амин. А наистина в сряда сме, че в събота сме чели трета глава. Така, а, значи сега е четвърта. Събота. Другия път па ще разгледаме. Стойте твърдо в свободата, която Христос ви дарува, и не се подлагайте под робско иго. Ето, пазенето на закона ни вкарва под робско иго. Това не означава, че закона трябва да го отвърлим и да го нарушаваме, но може да го изпълним само чрез любов. Ако обичаме ближния, няма да го убиеме. Ако обичаме ближния, няма да го украдем, няма да го излъжим, няма да лъже свидетелство. И как ще лъже свидетелство против Панчо или против някой друг, който ви обичаме? Няма. И така законът се изпълнява чрез
любовта. Обичаш ли ближни и изпълняваш закон. А иначе се вкарваш под закон да пазиш разни наредби и тук няма защо да се заблуждаваме. Много хора, нали, тръгват по този път и се препъват, защото не могат да го изпълнат. Не могат да го изпълнат и стават така наречените мразещи християни, които мразят другите, защото не пазят съботата, не пазят един, кой си празник, не изпълняват това, което те са наредили, нали, и така нататък. А като мразиме християните, другите като ги мразиме, какво изпълняваме? Нищо не изпълняваме. Във всичко се проваляме. Фарисеен от 27. Панчо гледа тук. И така, ако сме вярващи в Христа Исуса и сме го приели за наш Господ и Спасител, нито е важно дали сме обрязани, нито е важно дали не сме обрязани. А важно е нещо дали вярваме в Него. Дали го обичаме? Дали обичаме Исус Христос? И кога го обичаме? Когато изпълняваме Неговите думи. Когато изпълняваме Неговото Слово. Тогава го обичаме. Ако ме любите, ще пазите Словото ми. Заповедите. И тук, нали, апостола казва, че ония, които искат да се оправдават чрез дела по закона, са отпаднали от Христа. Отпадат, отметат се от Христа. Нали, аз ще изпълнявам закона, аз няма да крада, няма да лъжа, това и там се насочваш и забравяш за Исус. Забравяш да го хвалиш, забравяш да се молиш, забравяш да го проповядваш, забравяш да говориш за Исус. За съжаление, аз познавам такива брати и сестри, много съжалявам, мои близки, приятели, те могат да ви говорят един, два, три, пет часа за най-различни неща, но не споменават името Исус. В техния говор няма го Исус. В техните беседи Исус Христос го няма. Нали, има съботата, има това, има наредби, има решения на това, на църковното ръководство, решение на еди какво си, нали, доктрина, еди каква си, доктрина, еди какви си, но Христос го няма. И каква полза от тия доктрини, като го няма Исус Христос? А той трябва да бъде в нашия, каквото той казва, какво казва Евангелието, какво казва Исус, това трябва да бъде в мислите ни, в говора ни. И така, галатяните са се отклонили, някой ги е отклонил. И отклонили са ги някой от Исус и са ги закарали там да пазят ни месеци и години, да пазят съботата, да не едат това, да не едат това. И с това си мислят, че ще угодят на Бога. И ако се изпълнява всичко това, което евреите искат, нали, от закона, тогава защо да ме гонат, казва апостол Павел, за какво да ме гонат? Ако пазя съботата, ако пазя това, ако това, това права, за какво ще ме гонат? Гонат ме заради кръста. Гонат ни заради това, че преповядваме, че спасението идва чрез смъртта на Господ Исус Христос. Чрез Христовата кръв, чрез жертвата на Исус Христос. И за това го напуснаха 70-те ученици. Ако не ядете моето тяло и не пиете моята кръв, нямате дял с мене. Няма да имате живот. Няма да имате живот. И така, тежко е това учение, кой може да го следва, и всички си отидаха и се разпръснаха. Тежко е. Тежко ли е Христовото учение? Не е тежко.
моето време е леко. Нали така казваш? Моето време е леко. Защо? Защото съм кротък и смирен. Кротки и смирения човек, неговото време е леко. Той се смирява, другия го напада, ругае го, хули го, той вика, добре, добре, що казва, че съм такъв, такъв съм, лош съм, да, такъв съм, такъв съм. Но опънеш ли му се, почва и се препираш да доказваш колко си свят и праведен, времето ти натежава. Натежава, защото не можеш да докажеш колко си праведен. И така има отворена врата в небето. Тя е тесна вратичка и се изисква смирени и кротки да дойдем при Исус и да му кажем: Господи, много съм грешен, помилвай ме. Той те помилва и те благославя. Без много е, след като те е помилва и те е благослови и те простил греховете, не трябва сега път да тръгнем против закона, да нарушаваме закона. Но той казва как ще го изпълним, като обичаме ближния. Като обичаме ближния, както себе си. Това е целият закон. В него е скрито всичко. И така, ако ходим по дух, ще трябва и по дух да постъпваме. Как така да живееме духом? Ами живееме духом, като говориме за духовните неща, молиме се, посещаваме богослуженията, слушаме Божието Слово, интересуват ни духовните неща. И тогава духът взима връх. И трябва малко да се насилим. Трябва да се насилим да седнем да четеме от Словото. Нали, има много хора, които казват, нас има ред и дисциплина. Всека вечер прочитаме една глава от Библията. Молим се и толкова. Или една сутрин тръгваме с молитва. Това е чудесно, трябва да имаме такива навици. Но трябва да ни се услажда това Слово и да не е само една глава, а още една да прочитаме. Или пак да си поговорим за Господ, или пак да се видим, или пак да отидем на църква. Да ни влече и да ни се услажда четенето на Словото, молитвата. Ето, много хора се оплакват и казват, няма вика дух на молитва, бе. Загубих си молитвата. Колко време се молиш? Еми 5 минути. И молими се 50 минути и ще ти дойде дух на молитва. Насили се малко. Застани на молитва повече. И ще ти дойде. Какво се случва при мене, когато се моля? 5-10 молитви, славя Бог. И след това в ума ми идват мислите ми, някои братя, сестри, проблеми на хората, те идват. Кой ги праща? Ми Святия Дух. Хората в църквата. И аз почвам. Той е. После ми идват някои родини, близки. Даже някои, които са ми оскърбили, някои, които са ме наругали или нещо са ми направили пак. И аз почвам да се моля за те. И времето се удължава. Не само с тия няколко молитвички, които може да ги знаме на Исус. И тия молитви също са дадени от Бога, не бива да ги подценяваме, както някои се присмиват, нали, на тия очена символа на вярата, Богородица Дева и така и готово. И научени сте ги Исус, научени молитви, нищо и те си имат своето значение. Всяка дума в молитвичката има значение. Тя има значение пред Бога. И тук трябва да обърнем внимание на тия тела на плътта, защото ако ги вършиме, ние се представяме за много духовни. Последно време ние виждаме колко много духовни хора има и ако ги вършат тия дела, не са духовни. Ето ги. Те са прелюбодейство. Ако прелюбодействате, не може да минете за духовни. Ако блудствате, също. Ако вършите каквато и да е нечистота, телесна и духовна, за нечисти мисли, нечисти думи, нечисти, да не се чува
и чиста дума в устата ви, нали, казва апостолът. А ние знаем, и хората псуват, хулят, кълнат, разпъство, идолослужение, всякакви видове идолослужение, екстрасенси, лъжливи учения, прераждания, не знам какви други учения. Всичко това е тело на плътта, не е на духа. Вражди, омраза, свади, разправи, ревнования за тази или другата деноминация, гняв, разпри, разногласия, съвлазни, ереси, проповядване на лъжливи учения, завист. Този има такава дарба, защо аз да не имам. Убийства, пиянство, срамни гущавки, гущавки, на които брат Тимчо още ми се обади, като са обядвали, шофьорите са събрали там и един започнал да разказва някакъв виц против Дева Мария. И той станал и казал, млъквай. И той млъкнал. Но след това започва да разказва други гнусни вицове. Той станал и си излезнал, за да не участва, нали, в подобни такива, ето и гнусоти. Какво е това? Това са дела на плътта. И има хора, които се стараят се, нали, по този начин, като разказват вицове, да бъдат център на вниманието, нали, и хората хихихахо, обаче това е дело на плътта. Не са духовни такива хора. И тук ни предупреждава, че ония, които вършат тия дела, няма да наследят царството на нас. Няма да го наследят. И те не могат да не ги вършат, ако не обичат Исус, ако не вярват в Бога, ако не вярват в Исус, защото такова е естеството на човек. Те ще го вършат. Те ще ги вършат. И се чудат, ама защо не може да се освободим? Ами идете при Исус, той казва, дойдете при мене всички отрудени и обърмени. И аз ще ви успокоя. Аз ще ви успокоя. Как? Идете при него и ще видите как. Изведнъж ставаш свободен и не те интересува. Ето, има хора, които изповядат, нали, били са алкохолици, пияници. Вече казва, не аз оставих алкохола, той мен ме остави. Други пък са били роби на цигарите, на наркотиците. Не наркотици, те ме оставих. Не аз, тебе намразих. Как съм могъл да дишам тая воня и тоя дим? Как съм могъл, чуди се човек, освободен. Кой го си? Исус го си. Исус, дойдете при мен и аз ще ви успокоя. Други имат други проблеми. Нали, тук говорим по-нагоре. Блудство, прелюбодейство. Нали, дойде при мене една вечер един брат, той е разведен. Вика, не мога, аз съм живял сексуален живот и не мога. Без секс не мога. Молихме се ние за него, приели Исус, прие го. Нали, той пък е много строг, казва, ако погледнеш жена по желание, вече си прелюбодействала ми. Той е така, защото ти като ги оглеждаш жените, нали, ще почнеш и да ги пожелаваш и самият дявол ще те заведе точно при такава жена. Точно при такава. Сега този Девид Улкерсън казва, аз познавам хората в църквата и знам кои са плътски, кои са духовни. И когато дойде нова душа, тя застава на вратата и се оглежда. Не познава никого. Обаче се насочва и отива при едно плътско момиче, което е блудница. И аз знам, че той е човек, който сега е дошъл и блудник. И като дойде и остане, и аз му казвам, моето момче, ти трябва да се справиш с блудството. Откъде знаеш? Такъв дух те води.
и те заведе при блуда. Той е друг. Гледа, гледа, гледа и оп, седне при некои, който е воден от духа. Който е воден от духа. И с него изобщо не говоря за плътските делата на плътта, а му казвам. Какво мислите за кръщението, за новорождението, за това, за това и вече си говориме за дармите и почваме да говорим и говориме духовни неща. И говориме духовни неща. Така че всеки кой на какъв дух е, там го води този дух, той го води. Оне, който търси алкохол, ще го заведе в кръчмата. Къде да го заведе? Няма да го заведе в църквата, а в кръчмата. И резултата е страшен след това, нали? Друг е роб на хазарта. Къде ще го е? Ми в бингото, там ще отиде. Духа ще го заведе и ще каже, тук бе, играеш и печелиш. Ама отначало може да губиш, ами ако се подкласи, ами ако спечелиш. И вързал го е, ами той си дава цялата заплата и така нататък. А оня, който го интересува духовните неща, Святия Дух го води при духовни човеци. И това е так, самата истина, самият Дух го води. Защото не можеш да се скриеш. Къде ще се скриеш? И като попадне такъв, нали, плътски християнин при духовни човеци, то не му е интересно. Разговорът не му е интересен. А ви говоря тук за откровение, за видение, за дарби, за не знам какво говорят, то не е интересно ви. Не е интересно. И когато попадне при плътски християни, там може да нема така изявени грехове, но там има вицове, примерно, и тия вицове са ха-ха-ха, хи-хи-хи, ами там вика много интересно, бе, там е много интересно. Тия хора са много, много приятни. И затова Господ ги се ги отделя и всеки си избира. Сега не мога, нали, не е моя работа да ги съда, но не мога да ги приема тия евангелски такива хваления, където млади момичета, нали, облечена в трико, така че все едно са по тялото и се кълчат там на вона и пеят и се кълчат. Какво е това? Тия смирени души ли са? Какъв дух имате? И блуднически дух. Духа блуднически е в тек. Защо се кълчат? Еми, за да направят впечатление. За да съблазнат уния, които са в салона, които са плътски. И те ще отидат при тях. И така, всеки си избира. Всеки си избира това къде да отиде. И или тук да отидем и при духовните, или при плътските. Като отидем и при плътските, ето какво казва апостол. Нема да видим небесно царство. Ако живота ни мине в тия неща, в разправи, в зависти, в срамни кощапки, а какви беха тия студентите там, какви викаха, не за пойки ви, те руснаците казват, те имат запойки, като се запоят по една седмица или 10 дена пият. Трезвени, един месец не вкусва алкохол, но дойде ли запойката, един месец са пияни. Е, и като отидеш там при тия мислиш, влезеш в небе. Нема да стане. Нема да стане, разберете ме. И много хора ще бъдат и излъгани. Това, което аз го вервам, че от Бога. От месец април започва разделянето на козите от овците. Какво означава това? Разделянето на плътските от духовните християни. Започва през месец април. Как ще стане, аз не знам. Аз не знам как ще стане. Започва разделянето. Господ почва да ги отделя. И затова трябва да се видим. Дали, има ли тия неща в нас? Делата на плътта са прелюбодейство, блудство, нечистота, разпътство, идолослужение. Кланяме ли се, правиме ли магии, връждуваме ли, мразиме ли, съдиме ли се,
гневираме ли се? Проповядваме ли лъжливи учения? Съгласяваме ли се, за да угодиме на пастири, на свещеници или на владици, да съгласим с една лъжа или с някакво лъжливо учение? Завиждаме ли на той или на онзи? Напиваме ли се? Участваме ли в такива срамни пиршества и голяй? Участваме ли? Има един, те са ги снимали там сега, много интересно, между другото, пир по време на чума, когато България тук беше глад и мизерия, и са ги снимали там в един ресторант. България? А? България. България? Вълна, срещу... А, хотел България. Отвънка са ги снимали, вътре какво бил нея. И сега те са кандидати за народни представители. Също. Са ги снимали там. Голяйте. Голичите. Ама не имаме ли право да хапнем, да пинем? Имате. Имате право да хапнете, да пинете, дали да се повеселите. Имате право. Но не може в тия купони, дали... Съжалявам, че трябва да го кажа, но тия купони, студентски купони, е страшен разврат. И пред мен идват сега такива, които са, нали, били в тия купони. Правихте ли това? Правихме. Онова правихте? Правихме. А сега? Защото има едно после. Има една песен, казва, а после? Има едно после. Всичко това, което сте правили, сега се връща върху вас. То се връща върху детето. То се връща върху детето. Нали, да не говоря какви гносотии са вършили студенти. Какви гносотии си сменяват момичета там или с други и вършат мърсотии и след това някои от тия момичета се самоубиха. Обладаха ги песове и ги унищожих. Нали, са търсили. Какво са търсили там? Какво търсили? Удоволствие. И до удоволствието ги докара до там. Докара ги до там. Нали? Благодаря на Бога, че имаше свидетели, че беше сестра ми, беше един свет от това. Идва едно младо такова хубаво момиче от една църква и тя е в хваление. И влиза в хола и си съвлича гол. А сестра ми е там. Искам да забравя от теб. Сестра ми е свидетел. Какъв дух я води? Отивай си. Ама нема, да не идвам ли повече тук? Нема да идваш. Тук в дома ми повече не е да стъпваш. За съжаление това момиче се самоуби. Защото е обладано от такива духа. От такива духа. Може би аз съм сгрешил, ама какво да правя? Не може да ми идва, ние се събираме у нас в понеделник, тя да идва и да се съблича. Какво е? Какво става? Кой е каран? Той е дух. Или да ходиме, или да лъже свидетелстваме, или да се съдиме, или така нататък. Загиваме. А плода на духа е радост. Радвайте се, братя, пейте ви и сестри. Любов, дълго търпение, кротост, милосърдие, въздържание, вяра. И накрая, тук го нема, нали, това плото, последния плод е святост, освещаване. Освещаване, когато тия неща ги има в нас. Любов, радост, мир, дълготърпение. Да обичаш врага си, да обичаш как. Ами мислиш сега, той човек, ти е враг. Ако ти го прокълнеш, той ще отиде в ада и ще гори вече там в ада. Ако го обичаш, ще искаш ли да отиде в ада? И няма да отиде. Който ще да? Врагта ти е, къв ще да? Нали? Няма да искаш да се мъчи, няма да искаш и така да живееме. Но когато живееме в любовта, тя любовта носи радост.
Те не могат една, не можеш да се радваш и да мразиш. Те може и вярата, и любовта, и дълготърпението, и благостта, и всичко това, е, те са свързани. Това е плода на духа, и веднъж проповядваше Куличев, казва, плода е като една ябълка. Тя има цвет, има аромат, има вкус, има сладост, има всичките тия, това са качествата, но един е плода. И това е плода на духа. И ако тия неща ги има в нас, ако плода на духа е в нас, няма нужда от закони. Няма нужда от закони. Ако обичаме, ако обичаме, не, нали, говорим, няма да убием, няма да излъжим, няма да откраднем. Край. Законите, нали, когато ме разпитваха в Държавна сигурност, майор Николов и там още един негов началник. Имаше нещо против народната власт? Да, имам. Какво? Ти си против народната власт? Това не може да се чуе. Не съм, бе. Не съм против народ. Ма ти ме питаш, имам ли нещо против тая народна власт? Аз ти казвам, че имам. Е, какво имаш? Народната власт не е осигурила Библии на българския народ. За да може това народ да чете и да стане добър народ. Какво искаш, бе? Комунистите да напълни пет това книжарниците с Библии. И такава религиозна пропаганда да развихрим, че всички българи да станат християни. Това ли искаш? А това, ако направите, цена няма. И викам, добре. Какво имате вие против Библията? Какво? Това е реакционна пропаганда, това е заблуда, това е не знам какво, това е не... И говорих един куп обвинения срещу Библията. И аз казвам, чакайте сега. Библията пише, да не крадеш, да не лъжиш, да не убиваш, да обичаш ближния си, бие за обратното ли сте? Е, не сме за обратното. Е, тогава като не сте за обратното, защо сте против Библията? Защо сте против Библията, бе, хора? Какво пише тук Библията? Да обичаш ближния си. А като обичаш ближния си, и тогава викам, ако целият този народ, нашия народ, чете Библията и стане християнин, няма да има нужда от държавна сигурност. Там ми е зона, ще останат без работа. Господ ще пази народа и държавата. Добре, ама ми се народи, след това ми се наложи да се молим за един полковник от Държавна сигурност, беше болен от рак. И викам, ти си работил, викам, в Държавна сигурност. Аз колко знам си полковник от Държавна сигурност. Да, верно. Обаче, вика, когато аз работих в Държавна сигурност, тогава имаше държава, имаше и сигурност. А тя няма сигурност. Е, защо няма сигурност? Какво те е страх? Какво те е страх? Полковник от Държавна сигурност. Искаш ли, викам, да оздравеш? Искам. Е, тук един милен друг. Синът и дъщеря ти да ти го четат и ти се отричи. Първа точка. Отричам се от магиотници, от окултисти, от прераждани, от втора и така натам. Да, тия не ги признава. Екстрасенси, не ги признава. Молихме си за него, молихме си. Човека каза, отричам се, покайвам се, но не получи и цели. Не получи и за съжаление, след това и жена му почини, и дъщеря му починаха, защото не знаеме какви са им делата сега. Дъщеря му каза, че е била медицинска сестра и изпълнявала такива наредби в болницата, че е директора на болницата и дава една инжекция, да ви дари на един кой си нечестивец или християни и го приспива. И кой е това? Убийство. Убийство. Ама молете се Бог да ви. Бог ти прощава, тук пише, че убийците няма да влезат в небесното царство. Това е убийство. Ма те казаха, че той е враг на народа. Те може да кажат какво си искат. Какво си искат. Разбирате ли какво са правили? Моята леля дойде медицинската сестра и вика, ау, Боже, Боже,
на възрастните хора и на децата от тази инжекция биехме по половин ампула, а сега ми карат на тази жена да ударят две ампули наведнъж. И аз викам, лелео, чули какво каза? Две ампули, ще те ликвидират, аз ще ликвидират. Не, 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 моля ти се, аз имам доверие на лекарите. Аз не знам какво да правя. Лелео, сестрата каза това, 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 това. Остави я да ми бие инжекция. И обориха ли? А? Обориха ли? Много бързо, ще ти кажа. И сестра ми остана при леля ми. Аз отидах на Бачо Киро и както седех там и слушах проповета, нали, пред Бога ви говоря, в църквата се намира, усетих нещо тук в сърцето. Е така, все едно, ама нещо, все едно и стана. И се сетих, викам, инжекцията свърширала. Взимам веднага превозното средство, отивам си от дома на етажа, съседите си събрали нещо и отсреща моя съседка. Адаш, баба Ана малко е болна, викам, разбрах, усетих го, влезнах вътре. Какво стана, бе, сестра ми, както си говорих на... А! Инфаркт! И край. Убиха я. И сега тая сестра, Боже, Боже, ми тя се опита да, нали, да си каже по нея, а друга не е казвала. Е, какво е направил? Убийство. Убийство. И тия хора, които са вършили тия убийства, да се покаят. Да се покаят, защото няма да влезат на мисля. Леля ти, която живе? Леля ми, еми да. Така ли сте? Еми ликвидираха с една инжекция. Коя година беше? Еми не помня годината, Панчо, но по време на комунизма беше, нали, не е сега по време на демокрацията. Нали? И кой знае колко народ са ликвидирали по този начин? Бият ме една инжекция и човека, инфаркт, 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 айде, инфаркт. Ами убийците да се покаят. Другия грях, говорим и тук за прелюбодейство. В една книга, която я няма в евангелските преводи, Исус син Сираков казва, че точно не мога да цитирам тихо, че пред Бога най-отвратителният грях е прелюбодейство. И особено с семейни мъж или жена. Защото там се описва защо. Защото се осквернява семейна постеля. Точно така е записано. Защото той човек осквернява семейна постеля и няма да му се прости, ако искрено не се покая. И когато ние питаме болните от рак, имала ли си сексуална връзка с семейен мъж? Имала съм. Съжаляваш ли? Съжалявам. Бог е изцелял. А когато излъже, ами не съм имал. Заминава. Но къде отива? Къде отива? Също тук не пише абортите, защото тогава не е имало. Тогава законите са били такива. 1800 и не знам коя година абортите са били криминализирани. Всеки аборт, жена, която направи аборт, ти е в затвор. В цяла Европа, в целия свят. От 1917 година абортите в Братския съветски съюз са разрешени и Съветския съюз е на първо место по аборт. А Италия мисля, че беше 1960 или 50 или до тогава са били криминални. Забранени бяха. Забранени бяха. Забранени в Италия. Затова имаше един филм Развод по италиански. Да, да. Нали? Забранени са. И жена, която извърши аборт, направо заминава за затвор. Това е цяла Европа. Също и във Франция. А първи са съветски. Втори са французите, които са разрешили. Нали, втори французи и те натам. Разбирате ли колко народ къде ще отиде, ако той е грах, не го изповядат и не го разберат, че е грах? Защото те си мислят, че това нищо не е. Нищо не е.
Сега скоро в Полша мисля, че ги забраниха абортите и имаше големи протести. Полша и майчи в Полша, да. Мисля, че Полша е една от последните страни, както ама, Италия. Ама и сега ги забраниха. Не, сега ги забраниха. Сега, сега ги забраниха. Народа вече се е развратил. Защо не го до? Между другото, нали, не ме разбирайте криво, че рекламирам Сталин. Но Сталин е забранил абортите в Съвети. Защото много са се развратили. И докторите, които са правили аборти, ги е пратил в Сибир. В Сибир. Това главно заради рушветите. Е, не само. Той си бил диктатор, нали? Той е жесток е бил. Диктатор е, но е видял, че нали, аз чел съм некъде, някои работи за това, че видял, че се развръщава това. И е разбрал, че разврата идва от разрушаване на семейството. И руснаците са били на първо место по извънбрачни деца, по разводи. Сега ние сме и изпреварени. Сега на първо место е Франция и наравно с Франция е България. 60% от децата в България са извънбрачни. 60%. Разбирате ли кой е това? Сега, какво трябва да правят тия хора? Изповед, казах ви онзи ден. Една жена, болна от рак на гениталите. Умираше, отидах от нейния дом. Колко аборта имаш? 11. Бог и цели, сега е живи и здрав. Изповядаш греха и се променяш. И се променяш. Но най-вече. Голема работа, нали, задирам жените, като той е казал, за да казвал съм го и друг. Дойде един офицер, красавец, рус, с сини очи, хубавен, на къдърва коса, летец и изтребител от Доброславци. Много напоследък се чувства много зле. Нещо му е. Летец е, нали, лекарите му гледат и казват, няма проблеми. Кръв, урина, всичко е нормално. Жив и здрав. Жив и здрав си. Но проблема е духовен. И аз се моля за него и получавам отговора. Не е добре, защото изневрява на жена си. И аз му казвам. Не си добре, защото изневряваш на жена си. Той се смее. Ха! Е, да, е, задирам жените. Задирам жените. И си отидем. Нали, аз съм го казал, сега ви го казвам отново, този случай. И идва един иракчанин, Дълшат се казваше, с една дрешка. Едно момиче е в Пирогов, не в Пирогов, Александровската болница и умира от рак. Умира. Да се помолим на тая дрешка. И ние се молихме, той занесе дрешка. А аз през нощта съм, че от централна гара се качвам на такива някакъв ескалатор. И той ескалатор върви надолу, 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 надолу в земята и стига пред една зала, пред една железна врата. Един яхма стои там на вратата и аз имам знание, че това е вратата на ада. И там стои офицера и момичето. И аз го питам, той е едиря на вратата. Тия двамата какво правят тук? Ами чакам заповед да ги хвърля в ада. Защо? Ами защото той е прелюбодейца, тя е глудница. Той е прелюбодейца, тя е глудница. И аз му казвам на Тълшат, иди кажи на онова момиче. Казвам на сестра Янка, която доведе офицера. Иди му кажи, че ще отиде в ада, ако не се покая. И тя ми казва, сестра Янка ми казва, абе брат Петре, има си една хубава жена. Ама прекрасна жена има, две хубави дечица има.
Обаче поделението има, вика, една магиосница, ама да. Тя е грозна, ама тя е като орел, вика, грозна. А той е тръгнал по нея, вика, като, както пише там, вол на клане, да. В Библията. Да. Като вол, омагиосала го е тази жена, нещо е направил, ходи по нея, кажи му, че ще отида в ада. Не знам какво стана, но Тълшат отива в болницата и казва на момичето. Искам да ти кажа нещо, искам да поговоря нещо с теб. Не искам да слушам нищо. Иди ми и извикай моя приятел, а не и приятел бил от тия и беха рокерите, някакъв рокер. Той отишъл, търсил го, дошъл рокера, обаче не го пуска, защото имаше карантин. Не пускаха само него, поне и беше чужден. И вика, аз съм виж, отивам пак при нея. И казва, абе, момиче, покай се, повярвай ми. И както вика си, говорехме, това момиче започва да крещи и да вика. Ужас, ужас, ужас! И издъхна. Обадих се на стара Янка, тя живеше долу при вагон ресторанта. Ходихме от тези. Викам, какво става с офицера? Офицера му откриха рак на лимфите. Кажи му да спре, да се покае. Кажи му да, ако иска да живее, това е. Ако не спре, ще си отиде в ада. И минава още много малко време. Един месец и половина ли се страяха. Оня хубави офицер умря. Това е положението. Ето го, тук е записано. Тук е записано. Не може. Делата на плата, лъжа, кражба, говориме, нали сега за тия най-фрапиращите грехове, за които изповядаш греха си и получаваш прошка, ама със съзнанието, че си сгрешил, али, голема работа, задирам жени. Едно рандеву, не е рандеву, а друго нещо, една вика, нали, нещо друго имат си те... Приключение. А? Приключение. Едно приключение, вика. А, с една мадама, вика, едно приключение. С една мадама едно приключение. Ама това приключение те води към мада. Какво трябва да направиш? Изповед и покаяние и рев и плаче, защото си нарушила и сега закона. Еми ето го закон. Закона отменен ли е? Исус закова, вика, закона на кръста и ние сме свободни от закона. И може да крадеме, да лъжеме, да убиваме, няма проблем. Не, така ли? Не. Закова го на кръста Исус закона и ние вече може да крадем, да лъжеме, да блудстваме, да преободействаме и няма проблем. Има проблем. Има. Законът се изпълнява чрез любовта към ближни. Към любовта. Ама даде, аз обичам, вика, да задишам жените, обичам жените и това пак е, нали е любов. Ти обичаш ли... Плотска любов. Обичаш ли мъжа на тая жена? Обичаш ли мъжа на тая жена? Щом подвеждаш жена? Нали? Ясно ли го правиш? Или го правиш на Кришна? Го правиш на Кришна. И затова казвам ги тия, защото много хора ще се изложат. Те си одат, пляскат си, слава на Бога, слава на Бога и си вършат грехове и се будат в ада. Жалко за такива хора. А другите неща са същите. Нали? Пиянство. Нали? Когато написах мирния договор, царувах сън. Че Господ ми каза, пропуснал си един грах. Господи, какъв грах са? Целият мирен договор. Вади ги от Библията греховете. Пиянство. Ето. Напиване с алкохол. Пиянство. Пияниците няма да наследат небесното царство. Ама по принцип,
Некои од пијаниците са многу добри хора. Добри ве пијаници, но иначе се добри. Имаше во мојата бригада един Светослав, тој беше такав авио... Техник? Механик, авиомеханик. Авиомеханик и многу добар техник, обаче си алкохолик. Светослав, и дојди. Петре, ама лош човек ми са. Си беше, многу си добар. Многу си добар, бе, мојто момче. Ама, как те трпи жена ти? Не знам как ме трпи. Не знам как. А хубавец, хубав, кротък, учтив, внимателен с хората. Обаче дяволът там го е приучил. Алкохолизъм. Алкохол. Там живеше един приятел. Товър беше, нали? Браво на съпругата му, помна тая жена. Как го търпеше, помниш? Нали тя беше? Докато умря този човек, тя се грижи за него и си го обичаше. Пияница, не пияница, тя си го обича, грижи се за него, направи всичко възможно. Не го зареди, така, тоя пияница няма да го търпа, нали? Но... Има надежда за него. Моля? Има и надежда за него. Имаме надежда беше, за него. Той беше алкохолизиран и се бореше доколкото можеше, но... Нема сил. Нема сил. Когато вече не е могъл да говори, броени часове не е могъл да говори, ден-два преди да почине, жена му ми казва, попитах какво, как последните му часове, как е било, вече не е могъл да говори, но тя го попитала да отиде ли да запаля една свещ в църква и отговорът му с очи, с очите дал знак, да. Е това, е това. Този положителен отговор, да, който да, е дал, да. Ми дава надежда за него. Ами за всеки един от тия обладани има изход. Изход, да, изповядаш грехове, милост Господи. Милост Господи. И затова ние нема, ако живееме по дух, тия неща, те са изброени един куп неща. Ние не може да се пазиме. Абе това не прави, това не прави. Но ето сега Димчо ми се обади вчера. Събрали се с шофьорите в неговото предприятие и са му казали, утре трябва да си купиш една туба и една помпа. Защото тия коли, тия рейсове правят икономии. Обаче директора не знае, нали, предприятието не знае. Имаш си една туба, и изсмукваш от нафтата в една туба и почваш да си я използваш тази туба или пък да я продаваш. Димчо казал да има да стане. Защо? Защото съм писал. Какво? Наше ни фанат и наше ни изгонат от тук. Не ме интересува. Кражба. Кражба. Дали е от значение кражба? Отиваме в Самоков да се молим за едно момиче, Сашка, сляпа. Молим се ние и аз виждам една такава касетка, телена касетка, пълна с луканки. И питам майката, къде работи? В вилата на ВВС. Там лиците имат ли право в разкладката да ядат луканки? Имат, ама не ядат. А защо не ядат? Ами защото ние с домакинката продаваме луканката и си делиме парите. Продаваме луканката и си делиме парите. А детето ти е сляпо. Искаш ли детето да прогледа? Еми искам. Нема да пипаш повече от луканката. Ама тя ще ме уволни, вика. Тя. И сега на Димчо са му казали, ако разбере директора, че те, нали, крадат нафта, ти ще станеш причината да не уволнат. Ами да го вола да ви правят, какво ще аз съм християнин, няма да крада нафта. Няма да крада. Вие крадете, правите каквото искате, но аз няма да крада. Вие разбирате ли какво става с този народ? Всички шофьори крадат. Да, да. Един има дето не краде. Научиха се още от... И сега, благослови Господи тия шофьори, благослови. Ама тук пише, че няма да ги благослови. Няма да ги благослови. Защо? Защото крадат.
Още преди 10 ноември имаше един филм «Да обичаш на инат». Там какви кражби. Има нужда от филм, бе, нали? Живеехме в това. Имаше един полски филм. Тия от пожарната. Крадат с пожарните коли. Нафта крадат с пожарните коли. Защото тя може да смучи. И са си напълнили, заредили всички коли. Техните си коли си ги зареждат, обаче останаха остана в пожарната още нафта. Бензин. Бензин беше тогава. И те отидаха и го изсипаха при една река там, една локва. Изсипаха там, дойдоха пожарникарите, изсипаха локвата, това подат бензина. И едни деца се играят нещо и се карат и се препират. И едното дете вика, ами все едно сега да фърла, аз пушат цигари там, да фърла тази цигара е там и водата да се запали. Това ми говориш, нали? Диня му говори за вярата, оня отфърля. Все едно да се запали водата. И фърли цигарата и като буфна, това и те като побегнаха, оттам съм го запомнял, че са крали с цели цистерни. Да. Цели цистерни. Казвали са ми и тия... И директно от машинисти. Да, машинисти, да. Наши брати и сестри, които работят в ЖЕФЕТ. Крадат на поразия машинистите нафта от тия дизелови. Крадат, народа краде, от тех е сето крадат. И ги питам на село, като пътувах във влака, ги питам, бе сега какво става? Нема тех е се, нали? Нема откъде да краде. Ема по-рано имаше откъде да се краде, а сега и нема и откъде да се краде. Нема и защо нема? Ма защото идва проклетията за това. Така и с кражбата, така и с убийството. Той, който извърши убийство, докато е жив, пише Библията, ще бяга. Докато умре, ще бяга, че някой без да го гони, той ще бяга. Който извърши убийство. И не е само с убийството, и останалите грехове. Защо не работят климатиците на автобусите пред лятото? Защото имат нафта. Прат економии от нафта и си ги крадат нафта. И се чуда тола ли после защо работите не върват. И така, какво трябва да правим? Трябва да се радваме в Господа. А плода на духа е радост, мир, любов, дълготърпение, мир и радост. Кога? Когато вярваме и търсиме духовните неща. Насилваме се да четеме Божието Слово. Насилваме се да се молим. Насилваме се, говоря си за апостол Петър, че са го наричали Камилата. Колената му са били като на Камила. От молитва, на колене, молитва. Нали, предание има за него така. И тогава тия работи ще живеем духом. Ще живеем духом. И резултатните молитви, нали, бех извадил няколко неща, ги забравих. Едно от резултатните молитви е да бъдем милостиви, защото казва блажени милостивите, защото на тях ще се показва милост. Да бъдем така и щедри. Да раздаваме милостиня. Защото има един стих, който казва там, че милостинята ще ти защити по-добре от медния щит и железното копие. По-добре ще, ако раздаваш на хората милостиня. Ако си милостив какво? По принцип, ако си милостив и показваш милост. Защото на милостивите какво? Ще се покаже милост. Да не ги осъждаме, такива блудници, преводи, крадци, разбойници, да ги обичаме, защото и чака вече нога, ако не се покаят. И какво трябва да направят да се покаят? Ми да изпълнят греха си, да го оставят и да се променят
да си променят живота, да си променят мисленето и да не казват, е, еми една лъжа, нищо не е, ами една кражба, нищо не е, всеки си взима, всеки си взима. Отиваме да се молим в Перник за един болен, лежи с брат Томи Караколев, вика брат Петре, казва ми, че този човек много е краднал ми. И каже му, вика, но не ми е удобно. Викам, добре. Брате, искаш ли да оздравеш? Ама искам, нали, затова сте дошли да се моли. А ти много си краднал, бе, човек. Кой? Аз? Една игла не съм откраднал от них. И жена му, абе аз стигам си лъгал хората. С домакинът на ТКЗ-то, вика, товарахте цели камиони с жито, продавахте ми и си делахте парите. Е, ама то ТКЗ-то си е наше, вика. Това не е кражба. А това кражба ли е, вика? Ама кражба ли е това, бе? И човека, вика, това не е кражба. И чака да бъде и черен. Ами не става. Е, да, защото ТКЗ-то не краде от човек, нали? И всеки вика, еми, всички крадат, еми всички лъжат, еми всички лудстват, еми всички прелюбодействат, еми всички правят това и това, еми всички ще отидат в ада. Всички. Всички. Затова нека да се огледаме и да видим къде сме. Какво има в нас? Любов, радост, мир, дълго търпение, вяра, кротост, въздържание. Ама ето тук и мен. Мене има някакви работи, въздържане и аз се разгневявам, дигам дюрантия, гнева се за някои работи, особено тия, които изобачават писанията. И така, ако ги има тия неща в нашия живот, ако обичаме хората, дори и най-големите грешници, е тия, които ги изброихме отгоре и ги обичаме, ще им помогнем да се обърнат, да се... Сега говорих с брат Петко, той разговарял с някакъв мюсюлмани там. Каза ми името, но забравих името, което означава щедър. На български преведено значи щедър. И му говоря, нали, говориме за Бога, за Той, за Аллах говори, нали. И успях, нали, да му благовествам болен. За Исус, нали, той в Корана пише за Иса, Иса Месхи, Месията, сина на праведната Мариам, писано е, нали, за тях, но не го признават, за, че е роден от Бога. Не е роден от Бога, защото Аллах няма жена. Но въпреки това, вика ми слуша, заговорихме си за вярата, за ами вика, много от християните казал, ама много от християните и казал са наистина дюри. А дюр значи нечестивец. Ама наистина някои християни са нечестивци. Крадат, лъжат, бутат, прелюбодействат и викат, да ние сме християни. Еми, трябва да се упомним. Отговорността е много голяма. А? Да носим Христовото име е голяма отговорност. Отговорност е. Аз съм християнин. А що крадеш като си? А що лъжиш като си? Аз съм християнин. И аз съм се покаял. Аз съм ви казвал за тая жена, дето се парализира момичето й. Тя си живее там с едно момче с Димитър. Аз съм се покаял. Ма живееш ли с Димитър? Като мъж и жена? Еми да. Закони се да идете, подпишете там и няма да сте в грях. Но той не иска. И като не иска, друго семейство. Дойдоха пак такива, нали, доведе ги свекървата. Още не бяха се ожени. Ами ходят на църква и не бяха се ожени и си живееха. Като мъж и жена. Ами, еми, какво да правя? Еми, от теб зависи. Казваш му до тука, с мене, или се жениме. Или се подписваме и завенчаваме, или довиждане. Ама аз го обичам, и пак го обичам. Да ще идеш в ада и него ще ми закажеш. То, дето го обичаш, ще го заведеш в ад. И тя му казала, до тук съм с тебе, как така до тук? Отиваме, венчаваме се,
и живеем. Иначе се разделяме. И дойде майка му. Еми, ще се венчават. Викам, добре. И сестра ми им стана кума. Венчаха ги. И сега пак имат проблеми, пак не годуват. Нали, той може да го помилва. Стана полицай. Стана нищо. И полицай, ние имаме полицай християни. Росен, полицай, мъжели се в Полишанската църква, обичаме Полишанската, живеят полицай, работи като полицай. И ясен във важна е полицай. Той беше каза, че я сега мисля, че е станал на некоя РДВР там. Полицай. Децата му, вярващи и църквата. Дай Боже, повече вярващи полицай. Повече вярващи полицай да има. Ама разбира се. Разбира се. Да види, че има и такива. Какво като е полицай. Но когато Ясен отида да учи тук в Симеон, той дойде дома да се помоли. Помолихме се. Вика, отида там да кандидатствам за тая полицейската академия. Викам, трябва да кажеш, че си вярваш. Ще кажа. И една от там на изпита и накрая казал, но аз трябва да ми кажа нещо. Какво? Аз съм вярваш, аз съм писал. Още по-добре. Още по-добре. Обаче Елия, нашата Елия знае. И тя дойде. И тя иска, не, полицайка, тия медицината, тая медицина. И той има институт в института. На медицина, която тук казва... Съдебна медицина. Съдебна медицина. Съдебна медицина, защото тя завършила химия, съдебна медицина. И към добре, иди, дой, кажи, нали, че ти си християн, си вярваш. Отива, тя пита ти това, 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 добре, всичко добре, много хубаво. И накрая тя казала, ама аз трябва да ви кажа нещо. Какво? Ами аз съм християнка, аз вярвам в Бога. А, не, не може, не може. И не я приема. А вика, благодари на Бога сега. Там можеш да те карат да направиш някакъв акт такъв лъжлив. Да, това е лъжлив. И така, брати и сестри, ходете по дух и няма да го кажете на плътта и всичките тия неща, които ги говорим, Господ ще ги отстрали от живота ни и ние ще пееме, ще славиме Бога, но ще минеме през изпитание. Ще минеме, ще ни изпитват, както днеска Димчо са го изпитали. Взимаш една туба, една помпа и почва да крадеш нафта. Не има да крадеш. Ще крадеш, защото заради тебе и наши ни разкрият. Да ви разкрият. Вика да не вземат да ме пребият. И така е. Добре. Сега ще се молим. Нещо по текста. Пет. По текста може ли нещо да... А, да, да, да. Ти да, така го започна за тия, дето казва, че не са под закон. В случая е поради някакси, може би, неправилно подхождане към текста, защото както е записано, ако се водите по дух, вие не сте под закон. Всъщност означава не сте под ударите на закон, а не че закона за тях не важи. Да. Те са вътре в закона, изпълнители на закона са, понеже по дух го изпълняват чрез вяра в любов, нали? Закона не ги... ощетява, не ги наказва, не ги наказва. Не ги преследва. Не ги преследва. Както и тук, където е плодовете на духа и се изброяват и против такива няма закон. Против такива няма действие на закон. На закон. Да, това означава, ама като се хванат за комбинацията няма закон и казват, да, иначе свършило е с закона.
Аз съм ми казал този пример там при Саранци. От Саранци към Негушево е наклонен. Нали, аз излизам от там и пускам колата и там има един изход от гара Саранци, където пише 60 км. Там почти не излизат коли и не ходят до Саранци коли. И аз си карам там 90, както си е по закон, до 90. Обаче сънувах два пъти, сънувам сън. Единият път сънувам, че точно там, дето е знака 60, стои един лък. А аз пешах, съм тръгнал почти, като ме подгони. И аз бегам и отидах в селото. Те разви 60 км. И той легна там. На шосето и ме гледа така, все едно ми се усмихва. Не ме гони. След това аз сънувам втори сън. Че един полицай ме спира точно там и вика: сега си в изправност, но аз ще те хвана. Аз ще те хвана. И следващия път пътувам аз, карам си, но спрах там на отклонението за Негушево нещо и постояхме там малко и аз изгасих фаровете и тръгнах после и точно там на разклона, където идва от гарата, ме спира един катък. Вика, знаеш ли защо те спирам? Викам, не знам, мисля, че съм... А тия ми присвекват тия насреща. Че има контрол. Светна, те виждат, че съм без фарове. Ама аз не чудя защо ми светят. И си карам точно с 60. Обаче той ме спира. Знаеш ли защо те спира? Не знам. Защото караш ме с фарове. 20 лева глоба. И ми платих си 20 лева глоба, ама аз си знам, че не е защото карам без фарове, а защото там минавам с 90. Ако си карах с 60, какъв си пред Бога? Изпълнител. И затова като са чели, в 50-та църква чели там мирни договори, сте смеяли. Каза, ха-ха, да нарушаваш правилата по като водач на моторно път. Че кой не ги нарушава? Това е също, че кой не краде? Че кой шофьор не нарушава правилата? Нарушава ги. Ама като ги нарушава, като го хванат, ще си плати глобата. А пред Господ си всеки е хванат. Всеки е хванат пред Господ. Абсолютно всички се хванат и всички шофьори. Всички без изключение. И пешеходци. А също и като пешеходец. На червено. Германия бехме пред 1 часа през нощта. Така вървиме. Няма никакво движение. И на един светофар, едни хора стоят и чакат. Викам, тия шо не минават? Викам, защото е червено, бе, как ще мина? О, ние всички дешехме да си минем. То няма движение. Няма движение, те си и цвета, зелено, минаха си хората. Минаха си и така. Като нарушаваме, нарушители си, нарушители си. Един път ще ти се случи да видиш на червено и да ти тресне някой. И оттам ето ти проблемите. Добре, да се молим. Ако извършват масово глобяване, заплатите на полицаите ще бъдат двойни и тройни. Кога? Когато извършват масово глобяване. А, да взимат пари. Нередовните. Те стават двойни и тройни по друг начин. Ели освободи брати за че майка и е болна от коронавирус. Майката на майка и на Елия. Да. На Елия? Да. Е, нали и го каза брат Петър оня ден? Ето тук е да ви и брати и майка. Защото тя се обажда за Исус, питаше. Добре. Да се молим. Сестра Петка и Пол, така да дете са на зони. Да се помолим да се
Здрава е наве, какво стана с... Сега, пичето ти изпраща много поздрави. Сестрата, ръката... ръката какво стана? По-добре. По-добре. По-няма болки. Да, сега да молят за Велчо, се помоли, че има ритма. Скача на сърцето. Добре. Добре, сестра Райна. Господи, слава да бъде името ти, помогни ни да ходим по дух и да не угаждаме на плътските похоти. Опази ни, Господи, да ходим като Твои чада, родени от Бога, наистина новородени. Амин. Опази ни, Господи, помилвай ни и благослови ни. И те молиме за това, което сме се отклонявали в живота и сме извършили тия дела на плътта, да ни простиш всяко тело извършено от плътта, да ни простиш и да ни очистиш, защото ти за това дойде, Исусе, за да страдаш, за да умреш заради нашите грехове, да ни освободиш и ние да живееме. Да, Господи. Да ни ново родиш и ние да живееме по дух. Алилуя. И да не угаждаме на плътта. Помогни ни да живееме с любов към всички човеци. Да, Господи. Всички Твои творения. Да, към всеки човек сътворен по Божия образ. Да го гледаме с милост, с съчувствие, ако е много грешен и ако е възможно, да му кажем две думи, че има Спасител, че има изход. Господи, помогни ни и спаси нас и домовете ни. Амин. Ние те молим, Господи, за Олена, която е болна от рак, да промисли за нейното и царение. Молим ти за Милчо, който е болен от COVID и е много оплашен, затова те молим да го успокоиш и да го освободиш от този дух на страх. Амин. Помилвай Никола и Цериго. Той е на катетър. Смили се над него. Молим те за 12 годишният Никола и Цериго от детската церебрална пареза. Благослови Мадлена, майка му, Никола, баща му и Красимира, сестра му и помилвай ги. Алилуя. Молим те за сестра Мария, която има рак на панкреаса и цери и помилвай. Милост, Господи. Молим те за Мартин, за работа, за изцерение и за съпруга. Амин. Молим те за Маргарита, оперирана от рак, сина е Кристиан. Господи, смили се за Маргарита. Молим ти за Валентин, Тодор, Рафаел и Емануил. Беха се отклонили от тая лъжа за братята на Исус. Сега се покаяха, помилвай ги, благослови ги и цери ги. Алилуя. Благослови и помилвай Ценка, Боремира и синовете на Боремира. Тинко и Тане и цели им дом в Стара Загора, пази ги и помилвай ги. Милост за Калинка, възстанови кръвта й. Милост за Мирослав, за съвършено и царение и цери го от тоя, от тая полез. Господи, цери крака му. Амин. Молим ти за пълно и царение на Северина от Пазарджик. Милост, Господи, сестра Розалия и за Крици. Молим ти за дъщеря и за братовчетка и Алис и съпруга на братовчетка и Пол, които са болни от коронавирус и цери ги и помилвай ги, Господи, възстанови ги и защити ги. Милост за Милена, която е от паник атака в болница. Милост за Йоанна, 38 годишна, с бучки на гърдите.
Мило. Мило заде си слава от червен брак и цари, и доведи майки до покаяни. Да, Господи. Молим те, Господи, за Цветелина и сестра й, за задомяване. Амин. Молим те за Димитър, на сестра Динка, за Яков и за другите брати и сестри, които са за задомяване, ти ги знаеш, помилвай ги, Господи. Милост за Димчо, за Гергана и за Неделин. Благодарим ти за подобрението на Неделин. До сега Димчо е на изпит с тия кражби на нафта. Молим те, Господи, да го защитиш и да го опазиш и да му дадеш да бъде твърд до край. И цари Йордан, Господи, и цари краката и говора му. Молим те за сестра Цветанка, за изцеление на ставите, костите и гръбнака й, и за нейния Николай и за съпруга. Молим те за Мариана и за Теодора, незрящите, отвори очите. Молим те за Цветелина и Валентина, Господи, смили се над Валентина и при болките на колената й. Молим те за Петрана от Асеновград, изкривен гръбнак и перде, помилвай я, Господи. Молим те за 66 годишния Димитър, който е болен от рак на белия дроб. И цари го и помилвай го, Господи. Също те молим и за сестра Йонка, укрепи вярата й в Тебе. Придай вяра, Господи. Смили се за брат Кънчо, майка му и брат му. Молим и те за Васил, Мария и Янка от Правец. Помилвай ги и благослови ги. Мило за брат Бълко в Англия, за дъщеря му и съпругата му. Благодарим ти за дъщеря му, че операцията е минала добре, но все още краката и са отекли и затова те молим за пълно изцерение. На Йоанита. Благослови го и брат Петко, благослови и майка му, и цария. Молим те за Норчето, Господи, благодарим ти, че желязото и хемоглобина са се подобрили и са почти до долната граница, още малко, но те молим и още повече да я изцериш и да няма проблеми с това желязо и с хемоглобина в кръвта. Молим те за Маргарита и дъщеря й. Молим те за сестра Огина и Александра, и цари Александра ги освободи от депресията. Милост за сестра Мария с двойно брохопневмония. Господи, цари, помилвай я и върни я отново в църквата. Милост за сестра Йоана и нейния син Кирил. Промисли за работата на сестра Йоана, опази Кирил от всяко зло. Молим ти за още една Йоана. Благодарим ти, че нейните близнаци Йоан и Мария Карина са се запази здравето им. Те са се родили предварително в ковиоз, но виждат, благодарим ти, слава да бъде нимито ти. Молим ти за Венета, за благополучно раждане. Милост за Янко, за брат Минко от Троян и цари краката му. Господи, молим те за сестра Райна от Дупница, помогни да разбере, че зависи и изцерението от това дали тя прощава. Защото преди малко говорихме с брата там, пастир, и той казал, някой поискал прошка, защото нали, сега е загубезди и тя казала,
Добре, айде от мен да минеш, ти просто. Не с такова пренебрежение, а от сърце да прощава, за да може и ти да я цариш. Милост за брат Мартин, Господи, който е с мултиплена склероза, милост за майка му, която е от бронхопневмония болна. Благослови сестра Катя и майка Диана в Германия, Катя да вземе правилното решение. Господи, милост за Мариан от Велико Търново, направи да зарасне раната му, амин, да се зарадваме, да го изправиш на крака. Молим и те за Вили Стоянова, Господи, стопи това туморно образование, което се намира на главата на панкреаса. Да се стопи, да се изкорени, да изчезне от панкреаса на Вили Стоянова и тя да дойде да прослави името ти. Молим и те за Пенка, която има рак на дебелото черво. Господи, дай възможност на Теодора да се свържи с нея и да й поговори за теб и да й занесе мирен договор. Молим и ти за Мончил, Господи, който е в болницата с тежко състояние от коронавирус. Изцели го и помилвай го, Господи. Смили се за него, Господи. Ето той се е разболял след вакцинацията. Но ти можеш да го развърш, да го опазиш, да го изцелиш. Благослови Добринка от Сливен, която също е с коронавирус и цария и помилвая. Милост за Людмила, Господи, също от коронавирус и цария и помилвая, Господи. Молим и те за лелята на брат Петър, Стойка и тя от коронавирус. Молим и те за тия хора. Милост, Господи, за Момчил, Людмила, Стойка, Добринка, изцери ги от този коронавирус. И други, които са болни от коронавирус, брати и сестри наши, помилвай ги, благослови ги. Сега те молиме, Господи, помилвай ни, докосни се до нас, Исусе, ти си тук на това място, без да те виждаме с твоя дух. Душе святи, изпълни ни със силата си. Нека твоята сила да мине от темето на главите ни до петите ни. Да ни изпълни силата ни, силата ти да изгори този коронавирус. Да изгори всички вируси. Очисти ни и цели ни от всяка болест и от всяка немощ, Господи. И царявай очи, и царявай уши, и царявай кости, стави, и царявай бели, черни дробове, и царявай кръв, и царявай сърца, и царявай бъбреци, и царявай генитали, и царявай простати, и царявай кожни заболявани. Молим и ти за сестра Кинка и цари краката й. Господи, молим и те за сестра Райна и нейният дом, синовете й. Милост, Господи, за сестра Цецка и нейният дом, Васил, синовете й, снаха й, внучките й, Господи, помилвай ги, милост за брат Панталей, благослови Христос и на днес му е рожден ден, Господи, помилвай го, пази го от лукавия, пази го от света, пази го от сатана, милост, Господи, за малкия Панчо, милост за брат Христо, нема го между нас, милост за други, които ги няма между нас, където и да са, бъди с тях, благослови Владимир, благослови баща му, майка му, брат му, Господи, помилвай ги, брат Тодор и дъщеря му, помилвай ги, благослови ги и цари ги, бази ги, Господи, от заболяване, от настинки. Милост за сестра Петка от Добрич. Господи, помилвай я и тя е болна от коронавирус. Изцери я и помилвай я. Господи, възстанови я. Благослови и Явор от Добрич. Жена му вразуми. Сина му вразуми. И в това семейство да настане мир и радост. Слава да бъде на името ти. Молим и ти за брат Димчо.
силимо дай да устои до край, да не се изкуши и да почне да краде заедно с другите шофьори, да бъде твърд до край. Господи, смили се над неделин, благодарим ти, че е по-добре, но те молим и за пълно и царени. Милост за Любомила и цари и възстановия, милост Господи за всички насилвани от лукавия, милост за сестра Верка, за Симеон, за дъщеря й, за другия и внук Димитър, помилвай го, благослови го. Сине Давидов, милост за брат Иван, за съпругата му, за роднините му, за близките му, Господи помилвай ни. Моля те за брат Иво и семейството му. Благослови съпругата му, дъщеря му, Господи, мир, здраве и радост да има и в неговия дом. Амин. Молим те, благослови ни и помилвай ни с нас и в нас остани, души святи, ръководи ни и пази ни. Господи, милост за всички наши брати и сестри, които ни слушат по Европа и по целия свят, там където са. Амин. Пази ги и помагай. Алилуя. Пази ги от коронавируса, пази ги от настинки, от заболявания, да, от препъвания, от падания. Пази ги от съблазните изкушенията. Помагай им да ходят по дух, да търсят Теб, Господи Исусе, и Ти си готов и бърз да им помогнеш, когато са в отеснение. Благодарим Ти, славим Те, величаем Те, Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. Благослови ни, с нас остани, домовете ни благослови, домовете ни пази, родините ни пази, народа ни благослови. Господи, ето идват избори, разуми този народ да внимава за кого гласува. Нека да бъдат избрани в това народ, събрани повече християни, повече честни и достойни българи, които обичат този народ, а не само себе си и парите си, но да обичат и ближния, както себе си. Слава да бъде името Ти! Благодарим Ти! Поклон на святото Ти име, слава, чест и поклон на името Ти. И сега желаем всички да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и земята. Хляба наш насъщни, дай нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни подлежи в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Всесъдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина от Бог истина, роден, несътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се оплатил Духом Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството не ще има край.
и в Духът Света, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се поклоняме и прославяме на разум Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, Вселенска и Апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чака възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Страхи няма. Да ви насърча за някои неща, понеже обстановката става все по-тежка. Като излизате от къщи, казвайте една молитвичка: Господи, пази ме от коронавирус и от всякакви други болести. И ще бъдете защитени. Ако искате да се вакцинирате, първо си направете тест за антитела. Ако процента е висок, няма нужда. Въобще Бог ни е поставил на изпит и трябва да държиме здраво юздите и да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Ето идва април месец, идват наистина избори. Бог ми дава, че президиума на Народното събрание е пълен със свещеници. Дай Боже! Тоест, председател на Народното събрание, заместник председател и другите, всички са свещеници, така ми го дава. За Димчо. Значи непрестанно се молете за всичко, благодарете и Бог, който вижда в тайно, ще ви въздаде наяве. За Кирил, твоя Кирил. Значи виждам един колоездач, състезател, кара по шосето със светло-синя панелка с къси панталонки, обаче каската му е черна. Аз съм чувал, че като има черна шапка или каска, нещо черно, може да има черни мисли в главата си, не знам. Ние много си така често си... Все пак това е каска. Да. Да не разчита на нещо, което него нема сила. Разчита на Бог. Да. За Вили Стоянова. Значи виждам мишена за дартс. Тези стреличките, които са. Такава мишена виждам. Ами да не се сплаши от тия не са стрели, опасни стрели, а са, защото ще има заплаха. Не може човек да е в това състояние, в това заболяване. Така за Христо, твоя Христо, значи чувам фанфари и има заря. За българите в чужбина виждам нежни цъфнали цветя. Ще ги благослови Господ, ако се държат за него. Още едно обръче, не мога да го разчита. Бог да ви благослови изобил. За една сестра с руско име, ми беше Олена ли? Олена. Някаква картичка такава, която сякаш е златиста отвътре с някакви арабски или такиви, някакви иероглифи такиви, арабски. Не знам какво. Картичка ли? Не, картичка. Картичка. Картичка такава с някакви арабски иероглифи. Златист. Иероглиф? Да. Абе, нещо арабско може да има, нещо магиотично. Нещо да не четат нещо, тя е украинка, но да четат някаква друга. Защото магиотниците използват арабски иероглифи.
За Димчо един самолет, който не знам нали какво означава това, дали има нещо, но който е, нали, не лети на земята е, и сякаш едното крило му е повредено или поправят го, или има нещо такова. Който? За Димчо. Еми нещо е познал, оттъплени. Да не се е обганал сега, да е казал, хайде, вие точете една потъпък. Аз си мълча. Димайте вие. Говори страхоти. Да, имаше и след това едно, като сякаш едно ремарке се отваря, като в нощта, но то е празно някакво ремарке. Не знам от кога ли беше или на... Ама за кой това да пазва? За Димчо. За Димчо също, да. Защото ти първи път се моли за него, след това се моли. И така. За Нора е един свещеник, който, такъв православен свещеник, който седи пред нея и я помазва, нали? В смисъл прекръства е помазва. Помазва. Не, слава Бог. Ще получи царение, ама лека, лека. Слава Бог, сега да е близко до долната града. За Цветелина и сестра и сякаш на такава ученическа, в смисъл дъска в училище и се пише нещо с тебешир на нея, ама не разбираем. Ами пишат и бележки сигурно, за Цветелина и сестра и искат да се поможат момичетата, нали, хубави момичета, вярващи. Има и хубави момчета, но не знам защо не се трудно. За Йонка имаше Библия, която много пъти е четена, но затворена. Така, Библия. Личи си, че е четена, да, Библията. Затворена Библия, всъщност. Това е, но си личи, че е четена. А, Йонка да чете Библията, това е. Да, нещо това. Ама има нещо друго. Тяк, какво е, отворена или затворена? Затворена. Затворена. Защото един пример на брат Лука на времето, подарил на директора на предприятието една Библия. И той пошал да чете и казал, ами Лука, аз нищо не разбирам. Той го казал, еми и тая книга за някои хора е затворена. Не могат да я чета. И тя се чете при едно особено положение. Той казал, какво е това особено? Ами на колене и с молитва. Доверие към Бога. Коленичиш, моли се Господи, отвори ми ума да разбирам писанието. И Йонка трябва също да се моли, отвори ми ума да разбирам писанието. Защото тя е доста време е вярваща, нали, пък да не може да си затвори Библията. Зависи как я четеме тази Библия. Ако я четеме като роман, те, нали, и на мен са ми казали, али прочетехме тази Библия. Прочели сме, ама трябва пак да я четеме. Цял живот ще я четеме. За една сестра, която е в чужбина, Мария се казва, от страхова невроза или нещо такова? Да, да. Как се казва това? Паника, атака ли? Паника, атака, да. Да, сякаш някакъв човек, ама нищо не прави, нали? Такъв с черна качулка. Ами такъв тук е хванал. От тая паника, атака. Сега ще умреш, утре ще умреш. Страх. Това е демон на страх. И той е Билчо също и той вика паника така ме хвана, защото дали аз му казах по телефона, че сънувач съм. Аз го разбирам, че е за мен. Два мъже, които са обрати и водят един мъж към съдебната палата и ще свидетелства там, че той е като тях. No. Обаче изведнъж той казва, не че типци! И единият с едната глава. Ооо!
другия и той изпища. Заболял и викам, ако ти си един от тия, може да умреш от инсулт. И той се оплашил, сега е болен от паника така. Ама викам, ти ходи ли за някой човек да свидетелства, да лъжиш, че той е като теб? Де се покая? Антихристите ще ги използват такива обрати, така пастира е такъв, като това. И вие трябва да свидетел. И викам, че ви шамароса Господ, че свечим. И сега го е хванал такъв, такъв дух, паника така, страхове, че ще умре. А викам, зависи кога. Няма на никаква цена, няма да се съгласяват. Защото те, ако искат да злепоставят някои пасти, ще ти дадат на тебе да кажем 100 хиляди лева. А кой ще ми даде 100 хиляди лева? Абе, те имат много пари, бе, ще дадат 1 милион евро само и само да бъдат, че той е като тебе. Абе, кой ще ми даде? Той ще ти дадат, бе. Той си мисли за даването, нали? А не за греха, да. А те дават. За какво дават тия? 50 милиона екземпляра са на печатели това там право. До сега използвам, извинявам, сещам се за тая книга на тоя не препънките, а препънките. Препънката ли беше? На Сатаната. Много известен сега в 50-та църква тоя Джон. Бивер. Бивер. Джон Бивер се чете в 50-та църква и се величава до небесата. Знаете какво каза това злобник? Яков го е редуила майката на Исус. И помата, а Иоанн Кръстител се съблазни и се усъмни, че Исус Христос не е Месията. Верно ли? И праси да пита. Какво каза Исус за Иоанн Кръстител? Какво е заеднакът да видите по сина? Тръстика ли разглавана от вятъра? То вярва, то не вярва, то вярва, то не вярва. Какво е заеднакът? Пророк ли? Повече от пророк. Между жените, родените от жени, няма по-голям пророк от Иоанн Кръстител. Той е най-големият пророк на планета. И той не знае, че Исус е Месия. Да. И тая книга масово се чете и се разпространява. Тия лъжи се пръскат и народа. И народа си мочи. И ако я имате това Библия, изсвърлете я и изгорете. Изсвърлете и изгорете. Продължавай, да. За тези от коронавируса, общо където още се море... Общо където се молихме накрая. Да. Не, не определен човек, нали? Има си задоволен да, човек, ама... Има... Този... Да. То, в смисъл... Забравям. Има накрая, като се молихме за коронавируса, за хората, сякаш един кукер такъв се даде, ама някакъв цветен кукер, нали? И те са цветни. Отъпление, кукерто, окултизъм, какво е кукерто? Не, не, не. Сега идва това дух на коронавирус. А за мен е дух, аз знам, че това е демон. Всяка боя се свързва. Като направи компроби и го пускаме в къща. Затова те това е вирус, нали? Той съществува като вирус, но не може да влезе там, където живее Христос. Не може, защото трябва да се махне. И за сестра Райна имаше обаче като нарисуван индианец такъв, не, нали, на живо, и сякаш някаква рисунка. Рисунка на индианец. На индианец? Да, рисунка. Ама то две райни има, едната беше за, имаше рак на... За сестра Райна и за семейството е. А, не, да. Тук ли сестра Райна? Да. Синовете имат ли индиански работи дома? Индиански работи има ли? Мисля, че няма. То също само картина. Абе, няма разни индиански книги, индиански такива богове. Някакви богове и диянски. А огледай, кажи, огледайте, защото
Те може сега да са ги запутали някъде или ти да си ги скрила тия книги, ама те си стоят там и дявола претендира. Не знам. Забравям за други. Това е. Друг някой. Само да кажа за Динка. Да? За изцеление. Значи виждам един гвардеец марширува. За кое това? За Динка, нали краката и седле. Трябва да се движиш да правиш. Да. Боремира се угади. Не, да. Се молите се. Да, за двамата. Боремира. За двамата и сина. Каза, че имат проблеми. Какво проблеми? Християни и Цветозар. Да се молиме за тях. Еми, борихме те за Боремира, за Сенка. Да. Борихме се за синовете на Боремира. За вас. Къде Сашка? За Сашка и за мен искам да се молите за Сашка, за дъщеря и че е болна от коронавирус, била в болница и... Кой? На Сашка, дъщеря и... На Сашка, дъщеря и сина й. Да, сина и дъщеря й. Не знам, дъщеря й в болница и са й правили нещо, пункция са изимали. А Валю, кой беше това Валю беше? Валю се казва, взаим друго не знам, брат от църквата, Сашко къде го предложи? Сашко. Сашко го предложи. Да, Сашко. Господи. Това видение, което е имало, видението било истинско. Сашко ми казва за друго. И че той... Сашко, той има. Има пелеша. Благодаря в името на Господа Исуса Христа вашите молитви чрез вас и чрез вас потвърди видението и словото на брат Валю. Да бъдете благословени в името на Господ Исус. И нека ви даде отговор, чрез който определил, който е отговор, който е определил за изцелението. Амин. Това го е писал Валю. Нали? Благодари на църквата, че се молили за него, че е малко по-добре. Да се молиме отново за него. Господи, тази дрека символизира тялото на Твоя раб Валю. Моля Ти да го изцелиш и да го помилваш. Те са свет, реши. Освети ги, Господи. Амин. Освети тези дрехи. Освети го и Валю и прости греховете му. И каквото ти е съгрешил с думи, мисли и дела, волно и неволно. Прости греховете му, Господи. Алелуя. Душе святи ти си животворящ дух, оживотвори тялото. Оживотвори тялото му, Господи. Моля те да дойде топлина върху тялото му, да го затопли и да го изцели твоя дух, животворящ, в името на Исус. Амин. Алелуя. Брат Панчо, ако обичаш да ги помажеш, да ги помажеш, двете срещи. Има ли нещо за Валю? Това последното за Валю ли беше? Да. За лъжица, за животворяване. Да. А това е негова дрех. Една медуза. И мърдачите палцата. Медуза? Има нещо? Обаче нощно време някакво сияние има и тя отразява като светеща такава. Да се помолим и за тоя, за Сашка. И за сина и дъщеря. Господи, отново те молим и за Боремира, и за децата на Сашка. Сашка прекара прокопневмония. Сега децата и са болни. Много хора са болни. Молим те, Господи, докосни се до тия момчета. Дъщеря е и цари от рак, Господи. Сега пък е болна от коронавирус. Молим те сега да и цариш. И цари дъщерята на Сашка, и цари сина на Сашка. Амин. И цари Боремира, и цари и синовете. Амин.
и Царицанка. Помилвайте, Господи. Амин. Ами да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовите ни. Алилуя. С чадата ви. Амин. С църквата му на това място. Амин. С църквата му в град София. В България. Амин. И в целия свят. От сега и до века. Амин. Слава ви, срещу.